Здравейте, хора! При малко се прибрах от училище. 6:30 е. Да, в училище свършваме 6:30, втора смяна сме. Оставих раницата си, оставих обувките и якето, изкарах телефона си, защото в момента снимам с него. Иска да ви кажа, че ми е доста уморено и ми се спи, но трябва да се оправя, така че нямам избор. Да. Мия си ръцете, дуда. Да, хора, мия си ръцете. С велето на Фейли, което мама ми чини, но аз не ги ръцете с него. Защото всякакви бактерии събираме по училищата. И да, хубаво е да си изплакаме ръцете. Да не говорим за хигиената, която трябва да спазваме на нашите ръце. Да попивам си ръцете и горе-долу са изсъхнали. Това е катма, американска палачинка, по-дебела от нашите и е много вкусно. Любимо. Сега ще ви покажа една моя много лесна прическа, която ще ви послужи за леко правене на косата, преди вече да ви срещате. Да гледайте следващия кадър и ще я научите. Пуснете косата си от ластиките, които я стягат постоянно. Ето я и моята черна. Просто това е най-лошия вариант, защото постоянно се стяга косата. Днеска сме понеделник, косата ми мирише на бабино шампуан. Навивате от някоя страна. Е така, моята е дългичка, затова не има малко повече време. След което, както сте навили, просто ето така обърнете ръката си, по-отгоре обаче, завъртете това и го качете догоре. Да. След което защипете с голяма фиба. Малко шантово изглеждане, но за вкъщи това е перфектно. Така, хора, аз вече пуснах лаптопа и даже си пуснах любимия сериал Милост. Така, хора, значи първия път го изгледах, когато го пуснах на телевизора, след което го повторих веднъж за около седмица и сега съм на 47-ми епизод отново на сезон 1, той друг сезон няма. Пишете ми, ако ви е любим или сте го гледали, харесал ви е и така нататък. Животът е прекрасен. Бебо не иска да се показва. Кое му е прекрасен живот? Кое му е хубавото? Пензоринка, защо како ти не искаш да се покажеш? Защо? Как те хората не ядат кучета? Знаеш ли какво? Освен китайците. Ужас, хора, това е много вратено. Китайците ядат кучета. Ти мънички душичи, как ще ги ядеш? Душичка под найем носят 17 години живеят. Знам. Те ги ядат. Ой, милите на как? Миличък на как? Вижте ме изпратиш Той е много на терапия. слушка. Аз за това си го обичам. Измамиш. Иначе ако е някакво лаещо, Ниче няма да го обичам, ама ще му закарам често. Има още Да толкова не иска хубави хора, неща ще на ям пътя. яйца по панагюрски. Знаеш ли какво ти предлагам? Да Зарежи вчера. работата и да заминем на Вижте около какво пандълка модерна си има. То Страхотно предложение, естествен но косъм. като всеки сме, трябва да работим Да. да печеля. След малко ще влезна да си пусна едно Имаме пари. душче. Да, какво говориш? Може да ме видите Хора, след душа. ще ми дадеш ли? Пуснах си душ Кажи, шеф, и използвам тези за два Фери и Шадия продукта, се като женят. един е Имаме на ли нещо за Иван подарък? Кер Имаме с коли. жасмин Какви коли? и Питам те бляска за самия касата. лосьон. Има нещо След като голямо го или нанесете малко? по кожата си. Изчезвай. А това е Рексона Linen Dry and Fresh. Шадия Да. и Зафер се женят. Денис и Нарин са при тях, да не ги оставяме Против сами. изпочаване, Трябва да им купим някакъв подарък. Пръскайте Трябва да от измислим разстояние нещо. 15 Айде, да см, тръгваме. знаете. Да. Сега ще видите една страхотна магия, която се надявам да ви хареса. Само да не наглася косата си. Чакайте малко. Носа ме е заболя. Добре, аз съм готова. Надявам се да се включва камерата. Да! Включва съм я.
Вързах косата си, преди това я срисах. Да. Продуктите, които използвах, бяха ето това скинто с соф на Avon, което е по принцип за тяло, но тъй като е с олио, което не е много, има кристали, които лъскат, си напръсквам много леко с него и го разнасям по косата си и с ето такава четка сресвам, като започвам от тук, след което долу. След като среша долу косата, разбира се, следва още веднъж да я среша. После се случва това вързване. И така, искам да ви дам един съвет. Ако се решите с четка, заедно вие и майка ви, сестра ви и така нататък, аз нямам сестра, но майка ви, ви препоръчвам да си чистите космите, аз и така си ги чистя и си ги навивам, защото е хигиенично. Между другото, ние сме пълни с четки. Тази гребена, в който е помага чантата, този гребен и още много гребени, които са за боядисване на косата на мама, тъй като тя не ходи на фризьор, когато се боядисва. Боядисва се сама и е добра в това. Също така искам да ви кажа и ето този спрей за бързо разресване, който е на Johnson's Baby Spray Continuer, който ми свърши, но той не е точно свършил. Но ви го проръчвам, както са казали хората, с две ръце. Според мен не изсушава косата, тъй като е за детска коса, няма как да го направя да изсушава. Да. Сега пък ще ви покажа грижата за моето лице. С мицеларната вода на Avon почиствам моето лице. Искам да ви кажа, че тази кутия, която ще замени и за Тоян скоро, държа тампончетата си, които много ми харесват кутията. Около 3-4 тампончета използвам. Ще ви покажа защо. След като напоя, естествено не само се да очистя лицето си, а с няколко, именно за това използвам повече тампончета. Почиствам цялото си лице без около очите, само ето така минавам. Да. С друго чисто тампонче минавам очите си. Ето така и веждата. Тук ето така почиствам. И след което отмажем всякъде. Малкото кремче на Nivea Soft се нанасям много рядко по лицето. Случи се вечерта сега. То лицето ми е почистено. Да. За накрая използвам това на Nivea. С черешката. Любимо ми. И така, хора. Оправих стаята си до някъде там. Дрехите, които бяха за пране, естествено отидаха за пране. Дрехите, които са за сгъване, отидаха за сгъване. Стола си оправих, бюрото си оправих. Буклука си изхвърлих. Следващото нещо, което трябва да направя, е да подредя раницата си. Хора, нещо, което направих сега е да подредя раницата си. Това, което беше за изхвърляне в кошето, разбира се, отиде в кошето. Тук тези неща. Сега не съм ги оправила, но имам да обработя клип. Впрочем, не знам как ще се справим до края на вечерта, е 9 и нещо. Да подредих си и тук през това време, докато говорих. Ще изключа фоторамата ми. Козметиката ми е подредена, масичката ми е подредена, няма много декорации. Дивана, проснах си халата. Правих на шошко леглото.
Каминката си наред всичко там. Та сгънах си дрехите, както ви казах. И са прибрани в гардероба. Прибрани, подредени. Никога не нямало такова нещо, но ето, че дойде и това време. Качвам видеото за Evermore, като го чувам. Това не знам кога ще го кача, така че... Сега... Чакайте да се приближа до компютъра ми. Филма се филма, боже... Честно да ви кажа, не се преспам. Видеото е свързано Evermore, рисунки... Михаела. Здравейте, това видео е свързано с филма имението Evermore. Ще видите рисунки за него, тада. Надявам се видеото да ви хареса. И аз се надявам наистина видеото да ви хареса. Хапнах си солети. Та искам да кажа за новото видео на Evermore. Обработих го, хора, вече не знам колко часа стана. Докато го обработя това чудо, направо ад. Изпитах ад. Да си изядох и солетите. И сега отдолу в кошчето отиват все пак от обща култура. Да, ако има някакви пахета, така ще ги кажа. И да. Това беше видеото от мен. Надявам се да ви хареса и до следващата доза кръста от мен, Михаела. Обичам ви. Не забравяйте това.